Здравейте! Знаете, че обичам да си обикалям доста, а днешната обиколка около София реших да ме отведе до Земен. Разбира се, с причина. Причината е любимият ми ресторант там. Старата кръчма. И още по-конкретната причина бе тяхната домашна пилешка супа и домашните им пържени картофи. Любимата ми комбинация, за която се сещам доста често. Дори панираните им пилешки хапки с корнфлейкс не са полуфабрикат. Всичко си правят на място. А пък обслужването и отношението са най-любимата ми част, защото винаги са съпроводени с усмивка и препоръки за храната. Разказ за съставките, които доста често са от местните производители и ферми. И не си мислете, че няма какво да се прави в Земен. Напротив, най-малкото може да посетите Земенския манастир, който е страхотен, и също така да си напазарувате от местната мандра, земенея, чието продукти са страхотни.